Господин Токвичиев, след малко почва сблъсъка Рома ЦСКА. Вашите очаквания, как ще завърши тази среща? Аз се надявам да бъде достойно представянето на ЦСКА. Това е най-важното. ЦСКА от този сезон няма загуба. Играе доста приятен и атрактивен футбол. И се надявам да е достоен матча, макар че знам къде се намираме, колко е труден този терен. Аз съм бил няколко мача съм гледал на стадио Олимпико. Един изключителен стадион, има особена енергия на него. Един терен много голям. Възможно най-големият според стандартите на футбола. Много труден. Но както е за тях, такъв е и за нас. Така че трябва да бъде достойно. Искам достойно представяне. Така последните години ЦСКА си изредиха много собственици, като че ли не оправдаваха очакванията на феновете. Мисля ли, че сега с това ръководство най-после ЦСКА намери своя достоен... Аз мисля, че отговорността, като казват последните години много собственици, аз имам предвид само един собственик, който се държа безотговорно към името, самочувствието и марката. В случая Метал, представен от Александър Томов. За другия собственик, в който член ръководство бях и аз, не смея да твърдя, защото ЦСКА тръгна от една трудна позиция и за 5 години, докато аз бях там, беше два пъти шампион, един път носител на купата и направи достойно представяне в Европа. Бихме Ливърпул, деца вика, без задължение, без проблеми в клуба, свързани с финансите, така че това са неща, които бяха говорени от Сашо Томов. Но, нали, той превърна ЦСКА в една първична партийна организация според неговата визия. Постоянни събрания, отговорници за глупости и се видя до къде го докара. Как мислите, с основание ли са думите на Тодор Батков днес, че зад мнимия трансфер на звездите на Левски в Рубин стои ЦСКА? Не мога да кажа, защото аз не съм чул изявленията на Тодор Батков. Някой ми каза, обадиха ме се от София, но не съм го чул, не мога да кажа нищо. Ако трябва последно да откорим една звезда в ЦСКА от сегашния състав, кой според вас е най-голямата звезда? Най-голямата звезда си остава Любо Пенев все още. Значи надявам се на победа. Дори е равен да завършим. Аз вярвам на момчетата на Любо Пенев и си мисля, че дори е равен на резултат си е успех. Но аз лично се надявам на победа. Искам победа. От Рома някой, който те притеснява, Франческо Тоти тук се заговори, че е казал пред италианските медии, че 3 гола ще вкара тази вечер на българите ти. Може да ги вкара само на тренировка. Значи Тоти си е Тоти. Значи то, ако има Тоти, ние си имаме Делев. Ако Делев каже, че ще им вкара 5 гола, надали ще има същия журналистически интерес. Тоти мога да вкара само 3 гола на тренировка на ЦСКА. Ако трябва да избираш като фен на ЦСКА, кое е по-добре? Примерно един полуфинал в Лига Европа или шампионската титла на България и участие в шампионската лига до година? Значи разчитам на добро европейско представяне. Просто не вярвам на българското първенство. Винаги, когато Левски му е трябвало точки или трябва подбутване, БФС се навежда и почва да помага на синия отбор. Нищо друго не мога да кажа. Според Тодор Батков, зад мнимите трансфери в Рубин Казан стои ръководството на твой любим клуб. Коментирай това ти как виждаш? Коментирам, че ако Батков е наистина адвокат, а за мен това не е адвокат, адвокат може да е само в България, при корумпиран страшен съд и правосъдие, би трябвало най-малкото да провери. Ако прави сделка за 5000 лева, аз ще проверя всичко. Ако реши да си купон кола, ще звъне един телефон. Когато дори да от 1000 лева или 100 000 лева, пак ще проверя. При положение, че прави сделка за 7 милиона и половина, е недопустимо и е пълна некадърност да не мога да направиш един телефонен разговор и да попиташ. При положение, че ти си шеф ушким на един от успелите български клубове, да не мога да проведеш един телефонен разговор. Ако няма пари за телефонен разговор, Батко, просто да поиска от феновете или от Наско Сираков там 20 евро и да си проведе разговорите с Рубин Казан. Значи, искрено се надявам, момчета на Любо Пенев и цял клуб на ЦСКА да достигнем до равенство. Дали ще 0-0 или 1-1, без значение. Аз не вярвам, че ще победиме. Ако победиме, ще бъдем щастливи. Но обичам да вярвам в мечти. Мисля, че един хикс е идеалният вариант за нас. А докъде мислиш, че ЦСКА може да стигне в Лига Европа през този сезон? Значи, искрено се надявам, че ще продължиме напред. И го пожелавам на всички, които вярват в името ЦСКА. Обаче дали ще успеем да го направим, това зависи единствено от футболистите на терена и от Любо Пенев. От останалите само можем да ги подкрепим, нищо повече не можем да направим. Кой ти е любим футболист от този състав на ЦСКА? Значи в момента, ако някой каже, че е някой ми любим футболист, това ще сгреши. Целият отбор ми е любим.
Тодор Батков каза, че зад заговора с Рубин Казан стои ръководство на ЦСКА. Я коментирай това твърдение. Значи аз мога да му кажа на Тодор Батков да си гледа неговия отбор. Той достатъчно направи мизари на ЦСКА и се знае много добре какви игри играе. Той знае, че финансовото положение изобщо не му е добре в момента. Некои неща, понеже аз съм наясно с нещата и по Крилевски, както по ЦСКА, но няма да влизам в подробности. Второто, Батков за мен е пълен фалит в момента и той си го знае, чуи се как да се смъкне, каквото може да продаде, продава, каквото не може да го продаде, го затваря. Така че той докъде ще стигнат, нямам представа. Само ще каже на Гонзо, понеже го познавам много добре това момче, бързо да бяга оттам, ако може още утре. Ми, как ще свърши, ще разберем в края на матча. Естествено, ме ми се иска да победим. Ще бъде трудно, защото все пак е Рома. Сериозен отбор, едва ли ще е толкова лесно, но да много футболистите поне се постарат. И на Хикс ще е много добре, ако свърши. А как си, доволен ли си, на какъв резултат си доволен на матча Левски-Лацио? Там въобще даже не ме интересува, нито ще го гледам. Не искам въобще да го коментирам този отбор. Семия така, как ще свърши. Добре, коментирай нападките на Тодор Батков, че ръководството на ЦСКА стои зад провалените трансфери на четиримата звезди в Рубин. Вижте, ще ви кажа едно нещо. Ръководството на Левски и всичко друго. Те ще намерят какво ли не. Световни конспирации, ново ръководство на ЦСКА, менеджерски игри, тото скандали не бяха. Просто те едно не искат да промеят, че просто ЦСКА ги бива в този матч. По-добър отбор е. Категорично и го показва на терена. За Батков то е само това. Не може Левски да падне от ЦСКА за всичките. Просто това като че ли е невъзможно да се случи. И търсят някакви абсолютно тъпи и как да кажа, даже да не бива лице това за мен. Абсолютно. Не вярвам някой от ръководството на ЦСКА се занимава с Левски. Категорично. Доволен ли си, че от ситуацията в Левски те са в криза? Смееха ви се преди година и нещо за отнетия лиценз. Сега се обърна. Има една българска поговорка, че идва видов ден. Не съм доволен. В смисъл, не ме интересува. Техният отбор, нека те си огледат. Имат си ръководство, което трябва да ги решава тия неща. За мен, аз си гледам нашия отбор, подкрепям го и така. Другите, въобще Левски. Въобще цялата тази група не се интересува от други отбори. Нито Литекс, Левски, въобще не ме интересува. За Любен, какво ти мнението като наставник? Виж, аз може би, как да ви кажа, с малко скептично подходих в самото начало, нали? Без опит, само като помощник треньор. Не вярах, че е толкова лесно, но ето след всеки матч се доказва и не трябва да получи според мен кредит на доверие и то поне 4-5 години, за да видим какво всъщност може, защото в България така са всички треньори. Още при първата, втората загуба и започват се брожения срещу тях. Просто трябва да се остави на човека време да работи, надявам се. Ако има и 10% от харизмата на Чичо, си ще успее, сигурно се. Тук по улиците минават красиви италянки. Българките ли наистина са най-хубите жени? Какво мнение, с какво впечатление остана тук от Рим? Да, категорично видях доста хубави жени тук в Рим. Повечето от тях бяха българки обаче.